Един такъв въпрос имам. Ако банкирането беше песен, каква щеше да бъде? Какво? Да, на прокредит. Да, да, всичко. Банкиране, кредити, овърдрафти. А, банкиране. Аз чух паркиране. Какво може да е? Примерно... Рум, така, така, като дум, там, там. Депози. Банкирането не е песен, но ще е с песен. Следете проект ProCredit Bank.